Господин Борисов, честита победа на кметските избори. Вие безапелационно спечелихте втори мандат за кмет на София. Това изненада ли ви? Ако иска да стана президент, ще стана. Това не е ли малко самонадеяно? Имате ли конкуренция изобщо в политиците в България? Не. Това е прекрасно. Малко съм объркана. Къде другаде по света според вас Бойко Борисов е номер едно? Франция, Италия, Испания, Русия, Щати, Германия. Мисля, че е достатъчно. Искате да кажете, че Бойко Борисов се е превърнал в световна истерия. Гледайте сутрешните блокови изказванията, хората изкрейзват на тая тема. Който телевизор да пуснеш... В тази връзка, случва ли ви се да пропуснете медийна изява? 7 години аз не съм допуснал нито един такъв случай в моята практика. Много от вашето ценно време ли ви отнемат медиите? Почваме 6:30-7, докато свърши деня. Сигурно много се претоварвате, нали, господин Борисов? Изморява, но съм длъжен да го правя. Да, но съвсем скоро се оказа, че в България има една жена, която е заявила публично, естествено звучи абсурдно, но тя е заявила, че не ви желае. 2 часа след това беше арестувана. А как реагира Бойко Борисов, когато види мой билборд? Веднага свършва. Вие ме карате да се изчервявам, господин Борисов. Верно ли? Какво? Значи такава ви била работата. Как ще ми се реванширате за всичко, което ми причинихте, бе, Борисов? Аз скланям глава и се разбираме. Колко струваше вашата предизборна кампания? 3 милиарда евро. Чуваш ли? 3 милиарда евро. И накрая един малко по-жълт въпрос. Говори се, че от Universal подготвят поредният епизод на Супермен. Но вдъхновени от вашата смелост, господин Борисов, забележете. Ще го нарекат Супер Бойко. Това ласкае ли ви? Всеки, който си е позволил да ползва моето име и го хвана, директно си заминава. Категоричен, както винаги.